И втория епизод на FIFA 15. Бях ви казал, че Майнкрафта ми се е прецакал. Но само, че виждате, че сега това е телефон нов. И тук е възможно да си сваля Майнкрафта. Аз ще го сваля, да, днеска ще направя едно видео. Хайде бе. Ще го сваля, днеска ще направя едно видео на Майнкрафт. Защото доста отдавна таблета, както вече казах в първи епизод, ако е софрал ми се прецака Майнкрафта. Така че тук ще можете да снимаме. От тук. И гол! Това беше най-невероятният гол. За 0 време. В коя минута ще я пусна повторение? Гледайте колко добре от тук, подах тук, след това тук и ето го изстрела. Невероятно разстояние, право в ъгъла, право в пресата, влезна и това беше гола. Гол! Още в 8-та минута това беше гол. Карах гол, невероятен гол в 8-та минута. Това дали ще е втори? И не. Вратаря успя да я спаси. Това не трябва да вкарват, не трябва да вкарат. И аут, братлета. Ето вижте за каква грешка допуснаха тука. Каква грешка. Можеше да си я доближи още малко. И тогава ще да бъде възможно и да вкара. Но той не го направи. Той изгреши. И това беше аут. Разочароващ аут. И гол! 2-0! Това е гол! Вижте за това гол! И ето право в мрежата, това беше гола. 2-0, 2-0. В реално време, 3-та минута в реално време. А за играта е половината час. И така ми я измъкнах. Тук ще я подам и не успях, тук ми отнах. Тук я пускам. Тук удар. Бе, що не биеш? И вратаря скочи и ми сваля. Тук ще я подам сега и удар. Защо да тая бие? Го направих така. Сега тук и двете са ми в засада. И каква греда, айде, каква грешка беше това. Най-големия провал в целия свят. Това ще е 3-0, но какви голове вкарах първите две. И тук каква възможност пропуснах, каква възможност беше това златна. Нех да направя Костадин Ронадо, сега ще си я върна. Сега това вече тук ще бъде гол този път. И пак не успях. Не успях. Защо само на мене ми върви?
Ей, засада! Трябваше... Малко по-рано, ако му бях я подал, с една секунда. С една секунда по-рано, ако му я бях подал, това нямаше тая работа, ама... Баве... И какъв разочароващ гол. И пак не успях. Motherfuckers! Какви възможности пропускам. В края на матча трябва по още един гол да вкарам. И това също беше разочароващо. Колко добре започнах и колко добре завърших. И това беше добър удар, все пакето, всичко се върна, но не беше гол. Идеален удар. Идеален. Ей, това е истата права. И това също бе добър удар, но не е достатъчно. Леле, нямам време, едва ли ще успя да направя един гол. Едва ли ще успя да го направя. Не, няма да успея. Сори хора, това беше. Да, но искам тук сега само да ви покажа още едно нещо да правим от втория епизод. Да ви покажа как може да си пустите Нооспи. Чаето. Нека да изиграем цял матч. Само ще ви покажа. За конзола не знам. На конзола нямам 15, имам 14, 16 и 17. Която 17-ката наскоро изляза, тя е много добра. Веднъж един играч ми пада, нали, на тревата и там му я дават. Ръката тук лайка тя малко по-зеленено. Много е добре. Пускате си я на пауза. Чайте ме. Не, така е става. Значи ще трябва матчът да свърши. Това означава, че ще снимаме още един матч, но ще гледам да го направя да завърши 1-1 матчът. Хайде бе. Motherfuckers. Ще гледаме 1-1 и като има равенство, може да си изберете продължение или Нооспи. Но в този матч няма целта ми ще бъде, нали, както вече казах, да завършим на равенство. Така че малко ще се по-лакомията ми я взимат. Да видя пак. Лакомия се не се лакомия, направих милион пъти по-добра атака. Гледайте сега. Лютен. Да, сега ще си вкарам един авто. Точно те не ми се вярват, те сега ще останат. Или добре, айде ще ги оставят на видео, дали ще ги вкарат. И без ще играем за топката, значи аз ще си вкарвам авто. Айде бе, после къде отивам, няма хубаво. Влизай във вратата, просто влизай. И аут, майко, един автомат си вкарам, айде. Фака. Автокол си вкарам, леле.
Ето, път вече ще го вкарам. И ето, вкарах си го. Ето вратаря как бучи, побя. Затворя това път я да пускам. Още резултата е 1-1. Така че аз да играя. Просто ще ги оставя. Да, чак да се произвожа малко на това прасе. Сега няма да играя. Искам резултата тук равно да завърши.